и експертно мнение в неделя от 10:30. Какво ще направи тази вечер, нали? Да танцуваме, ще пеем, ще кофеем до зори. И после ще сънуваме сънища цветни дори. Здравейте, добър вечер, аз съм Васко Кръпката и първо ще свира, после ще говоря. Ти си бе. Там, където голямата мътна вода целува за спогон и се прибира у дома. Там, където памукът цъфти през април, там, където блусът се родил. Там, където приятел те зареже в беда, а душата остане без любов и сама. Там, където памукът цъфти през април, там, където блусът се родил. живея без дата и час. По пътища прашни, без посока и компас. Ама после
там където усът се родил. Имаме ръкопляскане, даже добър вечер, здравейте, честита баба Марта и други. Вие сте с предаването "Карай да върви", това е блуз, с предаването, в което свирим на живо, така както си можем, както си знаем. Както казваше нашия гуру на българския рок-н-рол Георги Минчев, може да е фалшиво, но е наживо. Нищо не казвам. Нали? Тази вечер имам на гости едни момичета и момчета, които са станали сигурно в 5 часа тази сутрин. Към 7:30-8 са тръгнали от Силистра, за да дойдат тук на предаване. И вече Силистра гостува много сериозно в нашето предаване. После ще разберете защо. Аз вече започнах да забравям имената на всички групи, които вече тук има поне 5-6 групи от Силистра на нашата стена на славата. А това са най-новата група, може би, една от... не знам вече колко групи има в Силистра, но те се казват Blood Sugar. Blood Sugar. Кръвна захар. После ще си говорим защо и как. Вие сте, това е вашия концерт. Blood Sugar. Здравейте от нас. Първото парче се казва Figure It Out. Just to be like me, trying to get some sin, trying to figure it out. Nothing better to do when I'm stuck on you. I'm here trying to figure it out. Getting hard to sleep, but it's in my dreams, but it's killing me, trying to figure it out. Nothing better to do when I'm stuck on you. I'm here trying to figure it out.
Второто парче се казва Keep Me и на The Black Keys. Третото парче се казва Are You Mine и е на Arctic Monkeys. I'm traveling diamond, could I share heartaches? I come to find you falling some every morning. Yesterday, it's a silver lining, no ranger riding through an open space. In my mind, when he's not right there beside me, I go crazy. This feels where I wanna be, and satisfaction feels like a distant memory, and I can't help myself on life. I wanna hear him say, "Are you mine? Well, are you mine? Are you mine? Are you mine? Oh, I guess what I'm trying to say is I need to dance with imagining me things wished away. It's tired of time, somewhere we're not somewhere misbehaving for days. We're still lost track of time and space. It's a silver lining, I'm in all my desire and I go crazy. This feeling is where I wanna be, and satisfaction feels like a distant memory, and I can't help myself all night. I wanna hear him say, "Are you mine?
a line in a Lone Ranger riding through an open space. In my mind, when he's not right there beside me, I go crazy. This feels where I wanna be, and satisfaction feels like a distant memory. And I can't help myself on life. I wanna hear you say, "Are you mine? Are you mine? You are you mine? This much are you mine? You Hello, this is Eric Sardinas. You're listening to Vasco Kripkata Blues Show. Да. Васко Крипката Блуз Шоу. Тази вечер сме рок-н-рол. От Силистра, заповядайте, момичета и момчета, присъднете тук да ми разкажете за вас. Ето тук. Ще приседнете. И така, Blood Sugar са ми на гости, дами и господа. Тази вечер в предаването "Карай да върви, това е блуз". Едни момичета и момчета, които свирят. Сега ще видим какво, как, защо и кога. Така, тук един микрофон. Ти си имаш? Аз имам. Ти си имаш, ти си нямаш. Може ли да ми направите местенце само? Седна между вас. И така, моля, представете се отляво надясно. Здравейте, аз съм Денис и се занимавам с барабани от 4 години някъде. Така, по-близичко до микрофона, моля. Да. И Денис, на колко си години, извинявайте? 30. Браво, ти си дете. Ами, рок-н-рол. много скоро почнах да свиря и зато и те се получиха нещата малко по-издърпах напред. Добре. Имаш време, живота пред теб. Ти коя си? Здравей. Аз съм Мелин, на 16 съм, от Силистра. И свириш на ритъм И китара. свиря на пееш. ритъм китара, да, и пея. Занимавам се от доста години с това. И с двете неща. Охо, добре. Ще кажеш после от колко, кога и как. Ти кой си? Аз съм Илиан, на 16 години от Силистра и свиря на соло китара от 1 година. Верно. От 1 година. Аз съм Деница, Деница. на 16 години, от Силистра. С пеене се занимавам от 6 годишна. И уча в езикова гимназия Пео Яворов. Басиста. Бас е основата на къщата, да ти кажа аз. Да знаеш. Аз съм Мечо, свиря на бас-китара и съм на 16 години. Мечо. И ти си от Силистра. И аз съм от Силистра. От езикова гимназия. И аз съм от Силистра. Добре. Кой, как, защо, как решихте да се съберете групата? Как се роди вашата група? Кой ще разказва? Мели. Иван много ясно ни събра, ръководителя ни. Той... Всъщност имахме много размени в групата, но това е крайния състав. Ама който той... постигнахме. Да. Той... Всъщност сме заедно в този състав от октомври. Да, 2014. Той, Иван, май е време да влиза в алеята на славата на рок-н-рола на Силистра. Не знам какво ще го правим този човек. Силистра без него няма да е същата. Много ясно. Значи, негова беше идеята да направите група. То винаги в нашата музикална история на нас, рокаджите им предвид, винаги някой е подстрекател. Мене ме подстрека Леля Мистевка на времето. Пък вие си имате един Иван, който ви подстрекава, но и някои от вашите семейства сигурно са музиканти. Има ли някой, на който семейство са музиканти? Или са ви така потикнали към музиката? Към музиката, да. Кой тебе, който потикна? Татко. Значи той ми показа какви групи свирил, е слушал на времето и оттам аз се харесах.
И аз харесах групички и те се мотивирах. С какво те закърми баща ти? С Black Sabbath. Браво! Браво да го поздравиш от мен. Брус, първи албум. Помня, много добре. Така. И сега Black Sabbath за винаги няма как. Forever. Каквото и да слушаш, винаги се завръща с Sabbath. Тебе с какво те заребиха? С каква музика? Аз от семейството нямам, но сама поисках да свиря. Първо започнах с класическа китара и всъщност от около 1-2 години свиря вече на електрическа. Свирила съм класика доста. Той и рок-н-рол ще бъде класика. Някой ден, дай Боже, Blood Sugar да стане класика. Дано. Ти как ти хрумна така да обърнеш китарата и да свириш наобратно? Аз в принцип съм си левичар и малко е странна историята, защото купих се китара втора употреба и струните бяха къси за да ги обърна, пък му домързя да отида да си купя нова и почнах така да свиря. И така си остана. Мързала те спаси. Ти сигурно и Джими Хендрикс, така и Дойл Брайан Хол втори. И той, или може би Алберт Кинг, така го е домързяло. Или може би не са знаели, че тънката струна трябва да е отдолу. Но имаш интересна постановка и това сред толкова много китаристи в България може да ти помага. Да. Ти? Каква е твоята музикална история? Как стигна до рок-н-рола? Специално за този стил музика мога да кажа, че естествено се случи. Как си ме призова самия стил музика. Иначе музикалната ми кариера започна, когато бях на 6 години. Майка ми реши, че имам даден талант. И ме заведе при госпожа Бонка Скорчелева, ръководител на детска музикална студия Дореми. И от тогава още. Значи си пява още от дете. Да. И това ли е твоята мечта да станеш певица? Аз имам доста мечти, но... Една от мечтите. И ти как стигна до бас-китарата? Струна по струна. Благодарение на най-добрия си приятел. С него карахме скейт и той пускаше такива Guns N' Roses, AC/DC и покрай тях. И си викаш, рок-н-рол, готина работа. Да. Предполагам, че сте изключения във вашето поколение, а? Да. Да. До голяма степен. То света се крепи на изключения. Така че добре дошли в отбора. Мисли. И от колко време съществува вашият ансамбъл? От октомври месец бяхме. Всъщност ние членуваме в този рок-клуб Silly Stars. Нашия ръководител Иван Неделчев. И там свирим 3 групи всъщност. И нашите от октомври, да, както казаха. Октомври, това са няколко месеца. Ванка, как успяваш? Явно имате голямо желание да свирите тази музика и много ви харесва. И забелязвам напоследък все повече млади момчета и момичета искат да стават рок-звезди, да свират рок-н-рол. И слава Богу, познайте кой губи от цялата работа. Най-сетне има едно завръщане към по-нормалните, стойностни, по-интелигентни музикални желания. Не сме забелязали, честно казвам. Ще забележите живот и здраве. Чалгата умира лека по лека. Няма как едно и също силиконовата пост-субхалтура не може да издържи дълго. А рок-н-рола по света е най-успешната музика, по света стадиони пълнат групите
и продават милиони албуми. Така че, въпреки интернет, въпреки всичко, рок-индустрията си е най-яката. Даже, примерно, самия Тони Блер каза преди години, че английските музиканти са много голямо перо в самата икономика на Англия и така. Така че, лека по лека и ние ще бъдем като нормалния свят, а не като Азия и Анадола. В музикално отношение. Конското свърши. Кажете още нещо за тази серия, защото после пак ще си говорим. Сега ще свирите колко парчета? 6. 6 парчета ще свирите сега. Наведнъж. Едно след друго. Добре, за първи път сте на телевизия, предполагам. Да. Аз за втори. За втори. Някой за втори. Някои имат повече стаж. И значи създадохте групата. Какво става? Силистра ще става като столица на рок групите. Колко групи има Силистра? 3 са за сега. Колко? 3. Само в 3. Старс. Да. На микрофона, моля. 3 сме само в Силистарс. Иначе отделно има още 2, за които знаем. Има ли публика в Силистра за рок музика? Подкрепяме се един друг. Както каза Буги Барабата, ако музикантите са повече от публиката, поне не могат да не набият. Добре, сега групата Blood Sugar ще изсвири 5 парчета, които са 6 парчета, които са кавъри. Виждам, че има и български кавър. Чудесно, подкрепям. Добре, дами и господа, предаването карай да върви. Това е Блуз. Ще продължи с 6 парчета, изпълнени от тези момичета и момчета, които станаха сутринта рано по тъмно да бият път. Колко километра са Силистра, София, Ванка? Да. Ванка, колко километра са Силистра, София? Почти 500 километра. И така, Blood Sugar, дами и господа, това е вашия концерт. Шест парчета. Just
And they never tell me you get just how I feel. It's a dying days last me, better get used to it, baby. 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 Better get used to it, better get used to it, better get used to Сега ще свирим едно българско парче на Монолит "Хулиган". Всички ме познават и ме уважават, защото нося в джоба револвер. Що минава стават и ме поздравяват, дори кварталния кондиционер. Аз съм само 16 годишна, според съседите диспетчер хулиган. Аз съм само 16 годишна, с цялото семейство аз съм здрав. Баща ми е консерватор, земи по неба, отзаден той ми пили за школон. О, стига вече, вече, те излагам вече, ще ти бръка в лявото око. Майка ми е строга и не вярва в Бога, обнася се с мен като скретен. Почакай, мила моя, аз не ще те моля, и ще те видиш вече светло ден. Аз съм само 16 годишна, според съседите диспетчер хулиган.
she'll say. I got love on my fingers, lust on my tongue. You say you got nothing, so girl, out and get some. Heartache to heartache, I'm your wolf, I'm your man. I sit on a little monster, for you know who I am. Hey little creature, tell me what's on your mind. Where you been hiding, and can I come this time? So please take easier, and rip that heart off your sleeve. What we discovered, I've got love on my fingers, lust on my tongue. You say you got nothing, so go out and get some. Heartache to heartache, I'm your wolf, I'm your man. I said a little monster, for you know who I am. Got love on my fingers, lust on my tongue. You say you got nothing, so go out and get some. Heartache to heartache, I'm your wolf, I'm your man. I said a little monster, but you know who I am. Следващото парче се казва Just a Girl. Take the sweet ribbon off my eyes. I'm exposed, and it's no big surprise. Don't you think I know exactly where I stand? This world is forcing me to
girl. My apologies, I've become insolvent and so. And this is the Vaskito Krupkita Blues Show. Vasko! Say it again. I'm Kelly Rucker. Not you're Kelly Rucker. No, not me. He's Kelly Rucker. No, I'm Vasco Krupkita. He's Kelly Rucker, and I'm Vasco Krupkita. All right, now.
последното парче от втория сет е на Джак Уайт, казва се Лазарето. My veins are blue and connected to every single bone in my veins electric. But acting just like the best of them. Yo trabajo duro, como Rivera y eso. Como Rivera y eso. Ain't even got a cell, I see no plans in me. But you never catch me out with my scales of Frito. You got some second that you posted on me. But I say nothing, I said everything. Yeah, but I say nothing. I said everything. They threw me down in a lazaretto. But I am making my own people I used to know. Out of coffee and cotton. All my illegitimate guitar become thrown down to the roots. Fake bells on the end. Quarantine on the Isle of Man. And I'm trying to escape any way that I can. Oh, any way that I can. Oh, I have no time left. Time is lost. No time at all. Throw it in a garbage can. And I'll shake God's hand. I jump up and then I know when again. So I'm gonna do it. Hello, szevasztok, Deák Bill Gyula vagyok. Vaszkotta Krupkita Blues Show. Oh yeah! Това беше Дек Бил от групата Hobo Blues Band Будапеща, Унгария. Не, всъщност той не е от Hobo Blues Band, той беше гост в онзи легендарен филм Плешивото куче. А това са групата Sugar Blood от Silly Stars. И сигурно ходите на море на Silly Star. Има такъв див плаж на юг, който се казва Silly Star. На него сме кръстили. Отгоре. Кажете, защо се кръстихте Sugar Blood? Кой ще каже? Мечо? Ти не знаеш ли защо? Кръстихме се Blood Sugar, защото когато свирим и сме вредни за диабетиците. А когато ме свирите, не сте вредни? Не. Добре. Къде си мечтаете да свирите? На НДК. Цвете за Гош. Да, първо Цвете за Гош.
Вие сте първата българска група, която отговаря на този въпрос по различен начин. Всички искат да свират на Уембли. Като съм ги питал, всички да казват Уембли. Пък вие казахте НДК и Цвета Загошо. Цвета Загошо е фестивал трибют на Георги Минчев и обикновено участват групи, които музиката им се доближава до класическия рок и до идеята Георги Минчев. Вие имате ли идея да направите някое собствено парче някой ден? Да, имаме. Процес на мислене сме. С текстовете ни е малко трудно, но ще се справим. То лесно няма. Освен това, аз да ви кажа, понеже с това си изкарвам хляба, писането на песни е талант, да имаш идеи, да си сред хората, за да знаеш за какво им е интересно да слушат. Дали това, което теб те вълнува, ги вълнува и тях. И освен талант, писането на песни също може да се превърне в един занаят, така да кажа, не в лошия смисъл на тази дума, но то се учи. Човек може, вървейки по улицата, да си каже и това става за песен, и това става за песен. И така лека по лека да започне да пише песни. Аз, когато бях на вашите години, изобщо през акъла не ми е минало, че ще пише песни. По-късно ми дойдоха тези идеи. Разбира се, измислях песни, с китарата дрънках, но някакси лека по лека това нещо се събуди в мен. Така че можете да започвате вече. Вие сте на цели 4 месеца група. Да. Вече ви дават по телевизията. И направо сте готови да си правите собствена кариера, както се изрази вашата фронт група. Кариера. И какво искате да кажете още за вас? Разкажете още. Къде репетирате? Репетираме в репетиционната. В Младежкия дом в Силистра. Да, това. Там. Имаме зрител вече даже. Без да сме обявили телефони. Ало? Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се от Силистра. Не мога да повярвам. И дори не сме изписали телефоните и вие се обаждате и то от Силистра. И как? Добре. Искам да кажа, че тези вечер Блудшугър запиват много яко, както на всеки концерт в Силистра. И винаги събуждат публиката и много се радвам за вас този вечер, че сте там и се забавлявате супер много. Мерси. Благодарим. Поздрави от Вход Свободен. Здравейте, Вход Свободен. Поздрави от нас. Надявам се и вие се забавлявате с нас. Да, естествено. Окей, поздрави на всички. Мерси. Ето, гледат ни и вече даже не се обаждат по телефона. След малко ще обявим телефоните, но искам да си кажем още нещо за вас важно. Да не пропуснем нещо. Репетирате в репетиционната. Младежкия дом. Културния дом ли? Как се казва? Младежкия дом? Младежки дом. Младежкия дом. Ще благодарим ли на някой? Разбира се. На кой? Аз искам да благодаря на госпожа Росица Димитрова. Тя е учител по китара. Аз започнах с нея, както и Мечо. И аз си благодаря. Както и на цялата група аз благодаря. Защото 16-те ми години без тях нямаше да са толкова сладки. Ние ти благодарим, Мели. Хубаво настроение цели в тази група, дами и господа. Аз искам също така да благодаря на господин Иван Делчев, който ни всички помага. Да, всички искаме да благодарим на него. Само да му издигате паметник, ако обичате. Все рано още. Също така и на кмета за това, че ни предостави транспорт.
на господин Данчо Радулов, който също ни подпомага. Аз лично искам да благодаря на госпожа Бонка Скочелева, защото ако не беше тя, може би нямаше сега да бъда тук. Аз искам да благодаря на родителите си, че ме подкрепят в това, което правя. И също така на групата. Сме заедно и се забавляваме. Аз искам да благодаря на мама. Мамо. Майка ти сигурно много се радва и сега след малко ще се обади по телефона. Ти ще благодариш на някой. И аз да благодаря на всички, които ни помагат и ни дават кораж да си направим мечтите, да си ги сбъднем леко по леко. Ало? Ало? Някой се включи. Да. Ало, Москва? Ало, чуваме ви. От Силистра се обаждаме. Ало, Силистра! Здравейте, чуваме ви. Значи искам да я поздравя всички. Може би се повтаряме, много яко забивате. Искам да поздравя всички, Мечо, Дени, Килито, Мели, Деката. Искам да се изкърти третия сет. Кили да забия яките слова, Дека ти дръж там салата, всички се картети, имаш поздрав от Ход Свободен, още едни. Страхотно, благодарим. И в неделя на репетиции. И Симо на репетиции. С новите песни. Как сте в Ход Свободен? Правите ли нови парчета? Ехо, в Ход Свободен. Чувате ли ме? Ало, Силистра? Ало? Не. Добре, да обявим телефоните сега. Може да не се обадят и от някой друг град. Това предаване стана регионално малко, но това е добре. Иначе хората в вашия град си помислят, че нищо не се случва, пък ето, че се случва. Има няколко рок групи, които репетират, свирят, опитват се да правят музика в нашата обрулена татковина. Как ви харесва България, между другото? Искате ли да се махате? Не. Аз не искам. И аз не искам. От 5 човека група, 2 не искат. Добре. Ало? Да. Добра нощ, господин Георгиев. Здравейте. Добре и на вас. В момент само телевизора. От Гиген се обаждам. Аз и друг път съм се обаждала. Значи, за да ви гледам, значи ви харесвам предаванията, вашите изпълнения. Както разбрах, групата е сформирана скоро. Те млади госпожици и господа са. Предполагам, че ще стане много добра група за напред. Това се постига с много участия и да има и репетиции доста. И все напред, мили деца, защото аз съм на 61 години и за мен вие сте даже и внуци. И така всичко най-добро ви желая. Приятни участия. Благодаря много. Щом успяваме да забавляваме и така хора от по-друго поколение, това е успех. Благодарим ви за обаждането, госпожо. Аз да кажа на госпожата, която се обади, и на вас, и на всички, които са тук. Ало? Да? Ало? Да, добър вечер. Добър вечер, Благо Пламен. Един близък град до Силистра. Какво? Пламен Бояджиев от Рус се обади. О, Пламен, здрасти! Искам да поздравя първо младата група. Млади момчета и момичета свират много мъдро. Китариста, знам, че не мога да сега да видя кое дето с обратните струни. Съм решил аз да се обърна струните. Така, предполагам, че виждал съм и други китаристи така да свират и предполагам, че не знам, много трудно сигурно. И много ми харесват за тая възраст.
свират перфектно. Стила ми харесва. И предполагам, че Иван Неделчев им помогнал. Да. И може би есента ще дойдат в Русе на Green Rock Fest да свират, ако искат. Искаме. Чували за този фестивал? Да, чували са. Гринфеста, поздрави от нас, Русе. Много благодаря, че се обади. Пламене. Благодаря за хубавите думи. Това е един човек, който помага на млади групи в Русе. И те организираха, създадоха един Гринфест, който от няколко години е за млади банди, така че може да се включите там. Така е по-интересно да свириш. По-трудно, но по-интересно. Вече си тръгнал така да свириш. Да, така, свикнах. Освен това, тук тази вечер е блуз китариста на Републиката Краси Табаков. Може да го опитаме. Аз не познавам България. Ти виждал ли си някой да свири в България така с тънката струна отгоре? Не. Ето и Краси каза, че мога да не си толкова добър, но ще си единствен. Виж какво? Много е хубаво да си първи. На времето ние първи направихме блуз бенд и ето до ден днешен. В началото не можехме да свирим и да пеем толкова добре. Ало? Нещо става. Някой се включва. Ало? Да. Василе? Да. Тия телефони, защо не вземе да ги пуснеш към 5 часа събахне, браче? Бак Джоро се обажда. Здрасти. Ами здрасти. Какво бе, ти не си лягаш, бе, пенсионер? Тази група иска в Свиленград. С тебе. В Свиленград? Да, тази група ще бъде с теб в Свиленград и другата е да кръш. Това е My Request. That's my request. My Request. Добре, бе, защо се сърдиш, че ти е късно предаването ли, бе, пенсионер? Абе, пенсионер си ти, братче. Не, слушай. На тебе ти трябват поне една вокалистка, като това дете, дето пее. Вокалистка? Една китаристка, като тази девойка, дето се смее. А пък ако намериш един такъв китарист, дето свири наобратно, направо, братче, ще станеш, ама ще ги удариш в земята всички там, уния Славчовци, Трифоновци и така нататък. Да знаеш. Айде, моите очи, обичам и всичките деца. Давайте напред, давайте ми кораж, мислеше рок-н-рол. И слушай, знаеш ли какво значи? Ние свириме алтернатив рок. Няма такова понятие алтернатив рок. Има или рок, или няма рок. Това е положението. Rock-н-рол forever. Айо! Поздрави в Свиленград. Ето, поканиха ви в Свиленград. Жоро Битълса. Беше това. Че хубаво. Значи, искам да кажа, че в България има много хора, така от моето поколение, които адски ще ви се кефат, заради това, че сте млади и че изпълнявате рок. От тук нататък ще имате отворени врати за много неща, но мога да кажа също така и, че България не толкова, но света в момента е препълнен от млади рок банди, искам да ви кажа. Препълнен е. Просто като напишеш в YouTube Rock'n'Roll Чехия или Rock Poland, излизат стотици полски групи. Блуз, рок, метал. Сцената прелива от банди и просто става се по-трудно да изградиш нещо по-различно. Но аз вярвам, че човек, ако има идеи, може да измисли нещо по-различно винаги. Процес на мислене. Вярвате ли? Добре, имате мечти, вярвате си и това е много важно. От тук нататък много бачкане също трябва. Китарата до тебе цял ден и цяла нощ. Пентатоники. Нещо да пропуснахме да кажем за вас,
за вашите творчески планове, за твоята бъдеща кариера. Ванка, нещо да кажеш? Да, паза го за десерт. Добре, дами и господа, сега, понеже започнах този разговор с това за какво си мечтаете, и понеже тя също каза в началото, че има много мечти, това е много хубаво човек да мечтае, защото сега някой ден някой от мечтите се сбъдва. Сега ще поканя на сцената един ваш приятел и съгражданин, който ще дойде тук да ни разкаже една трогателна история. Може ли да му направим местенце? Диан, заповядай. Ето, тук заповядай. Добър вечер. Представи се. Добър вечер, аз съм Диан Димитров. От група? От група New Page. New Page, той е гостувал тук в нашото предаване. Той е на колко си години, Диан? Вече на 20. Оле-ле. Вече не ти трябва да е с костолче за колата, така ли? Да. Диан има едно приключение от миналото лято, за което аз чух и почти не можах да повярвам, че е истина, но ето го тук, Диан, да ни разкаже за неговото прекрасно приключение, музикално, и дори имаме видео, но нека да разкаже първо. Скажи сега. Разказвам. Това е една история, която нека да не бъде за лека нощ, ами по-скоро за добро утро. За добро утро. Да бъде вдъхновение за талантите, които сега започват. И тя започва във Варна, където, гледайки морето, разбрах, че няма мечта. И си казах, хей, ще свиря с Джо Бонамаса. Джо Бонамаса, кажи го така по-бавно. Джо Бонамаса, който не знае, Джо Бонамаса е в момента най-дейният и известен музикитарист в света. Така, благодаря. Да. Никой не ми повярва, но година по-късно аз вече бях в Германия като студент в Хайделберг по физика и Джо Бонамаса имаше концерт в Манхайм, което е съвсем близо. Проблемът беше, че нямах пари да си платя билета за концерта, нито пък да си взема някакъв билет за бекстейдж, за meet and greet ивента. Но... В смисъл за задната страна на сцената. Именно, да. За да се запознаеш с твоя герой. Mm-hmm. Нека да превеждам аз от време на време. Okay. Meet and greet, backstage. Да, и... До този момент всички ми бяха разказвали, че в живота трябва да се бориш за всичко, за да го извоюваш. Особено в университета това важи доста. Но за щастие имах образци, които ми бяха показали, че можеш просто да отидеш и да си вземеш това, което искаш. Затова аз реших просто да отида и да си взема. Или поне да пробвам. Отидох до стадиона, в който беше концерта. Влязох вътре и почнах да обяснявам на една лелка, че аз имам среща с Джо Бонамаса. И казах, аз имам среща с Джо Бонамаса. И тя ме покани вътре и 5 човека ме заведоха до... Един след друг ме заведоха до озвучителя на Джо Бонамаса, който ме препрати към менеджера му. И той ми обясни, че с удоволствие ще ме запознае с Джо Бонамаса, но него го няма. Той е в радиото на Манхайм и записва. Затова ще ме запиша в този списък за сцената. При което аз супер развълнуван. А ти му каза, че това ти е мечта, искаш да се запознаеш с Джо Бонамаса. Не, аз директно му казах, аз имам среща с Джо Бонамаса. Не съм му обяснявал мечти, така. Аз му обясних, че имам да разговарям с него за нещо много важно. Супер развълнуван съответно. Тичам към влака, за да пътувам до Хайделберг, да си взема китарата, защото знам, че той ще ми я подпише, да се върна и тичайки стигнах до входа, където посрещнаха групата. Влязохме вътре и ни наредиха до една стена вътре. Бехме като на разстрел, защото ни казаха, сега се обърнете към стената, наредете се в една редица и чакайте. При което дойде всъщност Джо Бонамаса и аз бях последен, за да мога да си говоря с него. В края на краищата първо той поздрави майка ми, която е Росица Димитрова, учителката на тия китаристи тук. И след това свирихме заедно един блуз. И той дойде при теб и ти какво му каза? Ами аз му казах, вашия на английски. Да.
Your manager does not want to... Ти му каза на английски какво? Аз му казах на английски, че менеджера му не иска да ни прави видео. И той му направи видео, при което изсвирихме един кратък блуз. Сбъдна ми се мечтата. И Джобо на маса ти акомпанира? Той ми акомпанира. И ти свири с него? Аз стига. Да видим видеото. И поздрави майка ти с това изпълнение. Поздравявам учителка си по китара. Тоест майма. What's your grandmother's name? My mother's name. What's your mother's name? Rosita. Rosita? Rosita. Rosita. Rossi. Rossi with what cam am I looking at? This one, mine. Rosita. Joe Bonamassa here, and all the glory, all the champagne, the dreams that all rock and roll concerts are made of. Actually, nothing like that has happened. Here's your son, and we're going to play 30 seconds of the best blues you've ever heard. Well, he's going to play that, and I'm just going to try to keep up. We're going to play in the key that Muddy Waters invented. E. Това е една сбъдната мечта. Диан, който успя да свири дори с Джо Бонамаса. Сега може би трябва да говорим с теб с записване. Събота в Фенса на стаж при Подора Блуз Бенд. Предаването ще продължи с 3 изпълнения. 4 изпълнения. Добре. Blood Sugar от Силистра, групата на 4 месеца, които свирят рок-н-рол. Средна възраст 16. Изключвам барабаниста. Добре, много ти благодаря, Диане. Успех в сбъдването на мечтите. Следващата мечта сигурно ти е да свириш с Ерик Клептън, да ти акомпанира Ерик Клептън. Но в събота ще акомпанираш на самия Краси Табаков. Дами и господа, предаването продължава с 4 изпълнения на тези момичета и момчета, които имат вяра, имат хъс и имат мечти. Аз изчезвам и ще се видим другия четвъртък. Мир и любов и рок-н-рол за винаги. С първата песен от последния сет искаме да поздравим групите Вход Свободен и Ирис. But you see, it's not me, it's not my family in your head.
is breaking, heart is taken over. When the violence comes in silence, we must be mistaken. It's the same old team since 1916. In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are dying. In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Следващото парче е на Джими Хендрикс, Foxy.
Предпоследното парче е на Hot Chocolate и се казва "И Could Have Been a Lady". You laugh in my face, I'm out of space, mind your business. They don't need you to make love to. Well, I'll be surprised if you realize where you're going to. You could have been alright, you could have been here tonight. You could have been sweet and swine, you could have been a lady. You could have been alright, you could have been here tonight. You could have been sweet and swine, you could have been a lady. И последното парче е на Gavin DeGraw, I Don't Wanna Be. I'm
and that. Never gonna have to live. I came from the mountain, the master creation. My whole situation made from made of stone. Now I'm telling everybody I don't wanna be anything other than what I've been trying to be living. All I have to do is think of me, and I'll be somebody. Tired of looking around, lose on what I gotta do, or who I'm supposed to be. I don't wanna be anything other than me. I don't wanna be. I don't wanna be. Oh, I don't wanna be. I don't wanna be anything other than me. I don't